И отново при Александър Гюзелева в Топлунна централа, която пък сега ще ни покаже изложбата "Вода, следвай ни". Привет, Дими! Тук в галерията на Централа е тази изложба. Продължава до края на месеца, до 31 октомври. Заедно сме с художничката Боряна Венциславова, която живее между Виена, може би предимно в Виена и България, но често присъства тук в България и в нашото предаване. Също здравейте! Здравейте! При първото произнасяне на заглавието "Вода, следвай ни", повечето хора, които са гледали сериала Twin Peaks, си казват: това не е ли? Няма ли някаква връзка с Twin Peaks? Има ли връзка с Twin Peaks и каква е тя? Да, имат всъщност заглавието инспирирано от Fire Walk with Me. Вода, следвай ме, взимам огъня и го превръщам във вода и не следва не само мене, ами всички нас. И всъщност цялата история започва от края на 80-те и началото на 90-те години, когато в нашето общество се случват много съществени промени, както в политически и икономически план, така и в обществен. Но също така и в мой личностен план. Аз съм в тези години съм един израстващ тинейджър, който всъщност се трансформира от дете в възрастен човек. И малко след промените всъщност виждаме по екраните в прайм тайм след новините Twin Peaks сериала, който оставя поне при мене много дълбоки следи. Къде може да видим тук неговите следи? Конкретно тук е представено видео, фотографии, колажи и къде е нишката на сериала? Значи аз попаднах 2017 година на една резиденция за художници в Банф, в Канада, в скалистите планини, и бях конфронтирана с природата и с всъщност страхове от тази природа. И съвсем случайно се оказа, че всъщност мястото, на което се намираме, недалече от локацията, на която е сниман Twin Peaks, нищо че от другата страна на границата. И всъщност тази конфронтация с природата беше моето вдъхновение и моята инспирация. И оттам нататък започнах едно разследване. И се оказа, че има страшно много артефакти в департамента примерно на театралния департамент на тази резиденция. Какви артефакти? Например, тук сега в изложбата, не знам дали вие виждате, обаче имаш абсолютно същия модел на Agent Cooper, който той през цялото време даваше репорт на Дайан, 11 октомври, 15 часа и 30 минути, случва се еди какво си. Всъщност имаше много неща, които ми напомниха на този сериал, освен природата. В магазинче в Банф, едно супер малко такова туристическо селце, в едно магазинче продавах, ако си сещате, Best Friends медальона, който е отразен също тук на две места. И това бяха някакви обекти, но всъщност самото начало започна от тази природа, която страшно много ми напомняше, от архитектурата на това селце Банф, което ми напомняше на Twin Peaks. И оттам нататък вече започнаха непрекъснато да се появяват някакви елементи. И ухото, както ми напомня един почитател на сериала тук. Не ухото, не от Twin Peaks. Ухото е от... Видяхте ли сега? Да, от Blue Velvet, пак филм на Дейвид Линч. Синьо кадефе. Да. Но не оттам, но всъщност... червените завеси, които не знам дали виждате в кадър, двете червени завеси, бяха хвърлени на едни топчета пак там в склада на театъра. И всичките тези асоциации с моето детство, с предишния строй, с червената завеса на Дейвид Линч, всъщност започнаха да изграждат историята едно след друго. Добре, малко да изоставим Линч в момента, защото да говорим за природата. Няколко пъти използват думата конфронтация с природата. Какъв смисъл използвате? Конфронтация с природата? Защо точно този език? Защото това беше първото ми. Аз съм общо взето градско чадо. Израснала съм по улиците на София и за първи път бях на резиденция, която беше наистина в така доста дива природа, и в момента, в който пристигнах там и направих един турист, той е един доста голям комплекс. И ми казаха, тук сега миналата седмица в горичката, където е твоето ателие, мина една гризли мечка, т.е. внимавай като си ходиш от стаята до ателието, и ако те е страх, има security, обади се по телефона, ние ще дойдем да те изведеме.
И всъщност имаше през цялото време елени, пасяха пред входа на сградата, в която живях. Тоест, аз се срещнах с едни такива сериозни елементи от природата, с които до сега не се бях конфронтирала. И всъщност, освен напомнянето, естетическото напомняне и някакси атмосферата, този сблъсък с природата, така сурова природа, всъщност пробуди в мене някакви страхове и започнах оттам нататък вече паралелно с откриването на елементите от този сериал да си задавам много въпроси за 90-те години, за промените, за тинейджерството, за прехода и така нататък. Той страшно много елементи всъщност се преплетеха един към друг, но също така аз използвах и природата в крайна сметка. Това се вижда във видеото Walk Hole Darwin. Го използвах и като някакъв елемент на лечение, на излекуване и на по някакъв начин преодоляване също на тези страхове. Тук изложбата може да бъде видяна до 31-ви, но вие сега в България имате две други участия на две места в тези паралелни изложби в Депо, в Природонаучния музей. Тема вчера в нашето предаване, но кажете вашето участие. Да, той е един фестивал, който се организира от галерия Розита и мисля, че вече трето издание, Look, технология и екология, и се случва на няколко места в различни галерии в София. Днес е откриването на всички тези места и аз показвам две различни работи. Едната е самостоятелна изложба в галерия Депо, а другата е един филм, който е част от групова изложба в Природонаучния музей. Какъв е филма? Филма се казва "Ние природата". Той е също завършен 2021 година. Показваме вече веднъж в България. 2022 аз имах или 2021 самостоятелна изложба в Националната галерия. Там беше част от една по-голяма инсталация. Той е пак за природата и всъщност показва кадри, които съм събирала над 10 години на различни места по света. И отгоре има един глас, който през цялото време се обръща към нас и ни разказва гласа на природата, който ни разказва всъщност как ние се отнасяме към нея, как ние сме част от нея, как може би трябва да си променим отношението към нея. И един такъв всъщност една пледоя към нас по един доста емпатичен, но също така и предупреждаващ начин. Много ви благодаря. С 3 покани си тръгваме от тук за предстоящите събития и, разбира се, заповядайте и тук каним нашите зрители. Вода следва ни до 31 октомври. Благодаря ви, Боряна. Благодаря и аз. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Специални поздрави на прекрасната Боряна.